кажете, колко се слуша? Как се казва този танец? Видите как? Не знае как се казва. Как се казва? Разбира се. А кой е написал музиката? Жак кой? Жак Офен? Офен какво? Жак Офенберг. Добре. Момчета, сега ще ви дам награда, само да ме придадат. Никакви награда за наградите. Втори А, кой се казва участник? Вие четиримата представители на втория клас получавате този диск, да си го слушате и четиримата заедно. Кой първи, кой втори ще решите аплодисменти за втория клас. Благодаря ти, че участва. Ако ме говориш, така ти, що ме разбрат, значи имаш диск, да чуем една музикална задача, а вие може да четете и да кажете композитор, епоха и производител. Слушайте! Което има произведение на Корона. Там дигате ръка без да се пробител. Одера на гласа, кой е написан. От коя епоха е той? Да, ти как се казваш? Ела ми се за да мога. Кажи твоето име и твой глас. И първо аз се казвам браво. И ти да казваш медицински. Да слушали внимателно, да още една загадка, може да позна, надявам се да е добра. Ахмед Абсурд. Това е нова музика. Не е китърска, българска музика е това. Да, съвременната. А ти от кой клас си? Пак ли шести клас? Ужас! Шести клас взема всички дискове. Можете да се видите в нашата Facebook страница, като напишете